Там Елени и ще такова глава на биволя на какво е. Си избегал от чурупката. И то напуснал града. Виж, глава на мъж, на Елена, бик. Мъж на жена, на съпруга. Там ще мога да се види по-хубаво. Ще има камък по-хубав. Това е част от... Отгоре на града. Някакъв. Виж лъв. Лъв ли какво това да не. Що за тебе камък какъв е? Това е такова. Лутар. Вече на лутар той. Виж го е дупките. И за какво са били тези дупки? И лутар да се изтича кефта и нещо е такова, да го знам. Може и колона да е било. И това са низъл на път. Не знам, вика ще трудно да покажа. Да е какво иска, че там отгоре, виж. Ето тук са нещо мисля, ето там имаш пиза ясно от тебе. Още колонки. То ние от тук ще молим някак си да минеш. Ще мога, ето тук на това камън да се живе.